Църквата Свети Николай във Великотърновският квартал Варуша е с много конструктивни проблеми и е в аварийно състояние. За ремонт е храмът, старото църковно училище и камбанарията. До сега не сме се издържали изцяло на дарение. Примерно дейността на църковното училище е изцяло от дарение на хора. Хора търновчани, а и други хора, които милеят, участват със средства да ни помагат в нашата дейност. И сега това нещо също го правим. Храмът е посещаван. За нашия град храмът е посещаван. От църковното настоятелство вече са организирали дарителска кампания, която да подпомогне събирането на необходимата сума. Разчитаме да намерим средства. Волни жертви, така, парични средства и от фирми, но най-вече разчитаме евентуално на тези проекти, европроекти или на някаква държавна субсидия, тъй като сумата не е малка, трябва да имаме на лице, да е в банката, за да може да почнем ремонта. И сложното е, че трябва да се наеми и фирма, която има тези способности да работи. И като цяло ремонт е предизвикателство. Затова най-вече разчитаме на казано по църковному, на някой, който да ни изтегли от това положение. Вече са подадени искания до правителството и до комисията по бедствия и аварии. За сега няма утвърдителен отговор.